как от Възраждане си представят управлението на страната. В студиото е лидерът на партията Костадин Костадинов. Здравейте. Здравейте. Да започнем да отдадем дължимото на новината от седмицата. Номинацията на Борислав Сарафов за нов главен прокурор. Вече има анонсирано желание да се сезира Конституционния съд с искане за тълкуване на един параграф за Висшия съдебен съвет. Обяснихме го в началото на предаването. Каква е позицията на Възраждане и ще подкрепите ли това искане за сезиране на Конституционния съд за тълкуване? Първо, нека да кажа, че ние бяхме първите, които започнаха да говорят, че Сарафов няма качествата да бъде не просто в момента изпълняващ функцията главен прокурор, но и прокурор. Заявихме неколкократно, че заради неговото поведение, което наподобява разпъване на чадър над организирани престъпни групи в държавата, използване на прокуратурата като бухалка в полза на една партия срещу други партии, той не трябва да бъде прокурор, той трябва да бъде арестуван. И това сме го казвали много пъти. Нашата позиция, между другото, винаги е била най-остра, рязка и категорична. Така че в този ред на мисли радвам се, че и други започнаха да мислят като нас, защото като че ли има някакъв страх от прокуратурата. Аз не мога да го разбера това нещо. Ако ти нямаш какво да криеш, ако не се притесняваш, не би следвало да имаш притеснение да кажеш истината. Още повече, че ние пък специално от Възраждане, знаете, сме редовно били в ролята на жертва на прокуратурата. Бухалката на различни прокурори, преди на Гешев особено, се стоварваше много често върху нас. Ние бяхме обект на дело за забрана и за заличаване, безпрецедентно. Всъщност не безпрецедентно. От 1947 година насам втория подобен случай, другия без занесен Никола Петков. Нас не е страх. Не знам дали другите обаче ще успеят да преодолеят страха си, защото с жалби само единствено в Конституционния съд няма как да стане. Как? По друг начин? Аз ще ви кажа как по друг начин. Правителство, което да намери политическата воля и да арестува главния прокурор. Правителството не арестува. Напротив, правителството арестува. Кой арестува? Арестува полицията. Полицията се контролира от министъра на вътрешните работи. Все пак магистратите са с имунитети, но да ви питам... Няма имунитет срещу престъпленията, включително и за депутатите въжи това нещо. При заварените особено. Да ви попитам дали ще се включите в мнозинство, което да избере новия Висш съдебен съвет. Защото сега всички критики, които отнасят настоящите членове на Висшия съдебен съвет, всъщност защото на Народното събрание не е избрало нов състав. Математически това към настоящия момент е много трудно да стане. Към настоящия момент в този парламент, който заради абсурдната ни конституция продължава да работи, макар че не работи. Нали, вие знаете каква е ситуацията в момента. От друга страна обаче, нека да видим какъв ще бъде новия парламент. Всъщност до голяма степен това зависи, не до голяма степен, изцяло зависи от българските граждани. Знаете, че трябва да има определено мнозинство. Аз за това ви питам. И именно. И това мнозинство никак не е лесно за постигане, защото то на практика е конституционно мнозинство. Ако не се събере за нов Висш съдебен съвет, смятате ли, че ще се събере за създаване на ново правителство след изборите? И как го виждате като по-лесно е за ново правителство. контури? По-лесно е за ново правителство, защото новото правителство няма да изисква 2/3, както е добре известно, 50+1. В този ред на мисли новото правителство на практика е съставено. Остава само единствено да се договорят подробности, имена и функции, защото ако ГЕРБ, ППДБ и ДПС на Пеевски имат повече от 121 депутати, правителство ще бъде тях. Така както го показаха и доказаха в последните дни от работа на това Народно събрание, когато работиха заедно, вкарваха закони заедно, подписани от тях, бориха се заедно в последния ден да прокарат решение, с което да убият българската енергетика. Така че правителство ще има, ако тези три формации имат повече от 121 депутати. Те вече управляваха. До началото, всъщност не до началото, до средата на тази година те управляваха така. В интерес на истината същите тези, прогнози се даваха и преди настоящото Народно събрание, което отива в историята скоропостижно. Не е точно така, защото беше ясно, че след това след предишното Народно събрание, 49-то. Да, вече и аз ги бъркам. Ние ги бъркаме, защото хем имаме Народно събрание в момента, хем нямаме. Нали? То на практика не работи, на теория обаче работи, както и да е. Това е заради абсурдната конституция в момента и поправките в нея, които бяха направени от ГЕРБ, ДПС и по идея на ППДБ. Вижте, погледнете логиката през последните 4 парламента. 47-то Народно събрание излъчи правителство с цената на много силен компромис. Там БСП влезе заедно с свой идеологически враг от ДСБ. След това донесе много сериозни щети и на едните, и на другите. И в следващото Народно събрание, 48-то, правителство нямаше. След което дойде 49-то Народно събрание, в което те явно бяха решили, че хората са забравили. Направиха още по-тежък компромис от ППДБ
и се съюзиха с своя архивраг. Вече не идеологическия, всячески, ако щете, икономически, най-вече Пеевски. И направиха правителство, което им коства 50% от гласовете и заради това в 50-то Народно събрание пък отново не направиха правителство. Но тъй като тези хора повтарят една и съща грешка много често, т.е. те правят едно и също нещо, очаквайки различен резултат, резултата всъщност всеки път един и същи, избирателите им ги наказват. Имаме всички основания да смятаме, че ще направят отново правителство с ГЕРБ и с ДПС. До сега винаги сте казвали, че няма да подкрепяте никакво правителство, с изключение на мандат на Възраждане. Ние сега пак го казваме. Да, това не обрича ли избирателите на Възраждане на вечна опозиция? Как ще предложите на хората, които гласуват за вас, участие в управлението? Ами, ако смятате, че нашите избиратели искат да участваме... Ако смятате, че нашите избиратели искат да участваме в управление с ГЕРБ и с ДПС, много се лъжете. Просто не познавате нашите избиратели. Да, вижте, избирателите на Възраждане са интелигентни хора. Те осъзнават, че това, което ние искаме да направим, което означава тотално преосноваване на държавата, демонтиране на сегашния престъпен колониален олигархичен модел, няма как да стане за ден или за два. На практика цялата политическа система е срещу нас. Медиите в огромната си част, които са пряко или косвено контролирани от американското посолство, неговите метастази. Спокойно в медия, все пак да уточним. Да, нали? Казвам го спокойно в медия, в която гостуваме изключително рядко. Все пак да го кажем, но благодаря за поканата. Особено по време на кампания, чест ви прави, че ни каните. Не се чувствате репресиран сега всеки път. Не се чувствам репресиран. Напротив, аз просто казвам каква е ситуация. Така, тя е такава каквато е и, както се казва, коментарите са излишни. Въпросът е в друго. Няма как едно статукво, което е изграждано 35 години и което е на практика окупано в абсолютно всички сфери на властта, изпълнителна, законодателна и съдебна, да бъде съборно за година или за две. Възраждане расте постоянно. Ние сме единствената политическа партия, която расте неотклонно последните години. Въпросът е, че не растем толкова бързо, колкото на нас не се иска. Но, от друга страна, виждаме срещу какво сме изправени. На тези избори ние започнахме досега от позиция, от която досега никога не сме тръгвали, втора политическа сила според социолозите. Разбира се, дали ще сме втора или не, в крайна сметка решават българските избиратели. Въпросът е в друго. Ние можем да водим разговори с всички, без Пеевски. Разбира се, Пеевски е заплаха за националната сигурност номер едно. Въпросът е, че ние водим разговори, но не сме склонни да правим компромиси на всяка цена. Ще ви дам пример. В това Народно събрание ние бяхме поканени и от носителите на първия, и на втория, и на третия мандат. ГЕРБ, ППДБ и ИТН. С всички тях разговаряхме. На всички тях казахме нашите виждания. Аз няма да говоря за червени линии, защото какво значи червени линии? Ние защитаваме националния интерес. Когато обаче другите политически партии имат фундаментални разминавания с нас, очевидно е, че няма как да направим правителство с тях. Защото това ще доведе до ликвидиране на нашата политическа организация. Ние не разполагаме с олигархичен вод, нямаме концентрични кръгове от фирми, не купуваме гласове. Единственото, на което разчитаме, е доверието на нашите избиратели. Нямаме намерение да го пропиляваме. Нека си представим, че в крайна сметка създавате правителство. Като втори ще имате възможност за получаване на мандат. И вземете, че станете министър-председател, вие, господин Костадинов. Коя ще бъде първата държава, в която ще направите своето първо задгранично посещение? Тези посещения, както добре знаете, се договарят и с другата страна. Лично моето желание е да бъде Македония. Моето желание. Дали би се случило обаче, това вече зависи от обратната страна, от приемащата страна. Българският премиер иска да отиде първо в Северна Македония. Ами логично е, защото това е втората българска държава. Северна Македония да дойде тук. Вие ще отидете да... Вие ме питате в коя бих искал, примерно аз, ако, нали, тук говорим поредица от условности. Питате ме мен. Сега казвам ви и ви отговарям. Ако, примерно, зависи от мен, първата държава, в която бих отишъл в това си качество, ако евентуално някога... Така. Е Македония. И ще ви кажа защо. Защото това е втората българска държава на Балканите и защото това е много силен и знаков, как да кажа, момент. Ние даваме поредица от знаци по този повод. Друг е въпросът дали българската политика досега е използвала позициите, които има, за да налага своето влияние в Македония. Сега, искате да предоговорите членството на България в Европейския съюз. Категорично. Искате да отложите въвеждането на еврото. Категорично. Сега, и миналата кампания си говорихме по същия начин. Сега ще ви задам по същия начин въпроса. На миналите избори, точно така, гласовете за Възраждане в Испания, отново сте първа политическа сила, са 2292. 2292. В Германия са малко повече, 3505. Само Продължаваме промяната Демократична България имат повече от вас.
В Италия имате по-малко, но пак сте на първо място, 657 гласа. И трите държави са в еврозоната, в Европейския съюз и са силно проатлантически. В Русия, за сравнение, Възраждане получава 39 гласа. Не. Нещо ви е грешна статистиката. Повече не толкова. Проверявал съм го в ЦИК. 39 гласа. Сега къде в Русия? Общо в Русия, разбира се. Не. Освен ако не броите Украина за Русия, в Русия. Има секция в Москва, секция в Санкт-Петербург, ако не се лъжа, на още на 2 места. Общия брой на гласовете за Възраждане... Малко повече са, мисля, че са някъде към 190, но случай това няма никакво значение. Да. Самите ваши избиратели предпочитат да живеят и да работят в Европейския съюз. Виждате ли някакво противоречие в това да искате да предоговаряте и да не влизате в еврозоната, а да печелите избори в държави, в които са в еврозоната и са много сериозно убедени членове на НАТО? Вижте, хората, които са отишли в чужбина, не са отишли заради добро. Те са отишли заради лошо. Заради това, че България, нашата икономика беше ликвидирана. И те нямат поминък. Вчера бях в град Кула, където учредихме организация на Възраждане. В град Кула от 5000 души преди 35 години, сега са останали по-малко от 1000 в града и още толкова в самата община, селата около нея, така че 2000 души общо. Представете ли си за какво говорим? Хората, когато останат без работа, отиват там, където могат да намерят поминък. И съответно, тъй като нашата държава след 1989 година беше пренасочена от изток на запад и абсолютно цялата ни икономика беше насочена там, или по-скоро остатъците от нея, е съвсем логично в един момент нашите емигранти икономически да отидат там, където биха очаквали да получат някакви заплащания за труда си. Да, но вие искате в Русия да предоговорите всичко това, което не трябва... Само да довърша. Да, в Русия или по-скоро в Съветския съюз имахме емигранти абсолютно аналогично, пък преди 89-та година, които ходеха там, за да участват в големите строежи, да секат дърва в коми или нещо друго. Така. Това е нещо, което е съвсем логично и нормално. Въпросът опира до друго. Няма значение къде си. Хората отиват да си варят хляба там, където им е най-близко и най-лесно за достигане. Първата държава, която там, отиваха... където ще получат повече пари. А това е еврозоната. Те могат да получат най-много пари, да кажем, ако трябва да гледаме по стандарти в Сингапур, нали, която е най-богата държава в света, ама не са се засили на там, просто защото е много далече, защото условията за достигане са много трудни. Да. Първата държава, в която най-много тръгнаха да отиват българи за да работят в чужбина, беше Гърция. След 1989 година имаше буквално вълна от гастарбайтера на там. След което вече, когато започнаха малко повече да се окомушват нашите хора, започнаха да отиват и в Западна Европа. Но това са временни явления. Няма лошо да отидеш да учиш или да работиш или да живееш в чужбина известно време, но ние винаги сме казвали, че мястото на българите е обратно тук в България. За друго нещо щях да ви попитам. Бяхте на заседанието на БРИКС в Москва преди То беше конференция, месец. Не заседание. Конференция, да. 2 месеца. Края на август беше, месец и половина. Смятате ли, че ако България се насочи към БРИКС, може да има по-добри шансове икономически, отколкото ако останем в Европейския съюз? Категорично. Само да кажем, БРИКС означава Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка. Това всъщност означава БРИКС. Не само. Да, това означава БРИКС като абревиатура, но вече има 4 други държави. Да, но казвате, че в БРИКС ще получим повече икономически... БРИКС е организация, която не налага първото нещо, което е ограничение за търговията на своите членки. Тоест, тя е една организация, която позволява на всяка една от структурите вътре в нея, на всяка една от държавите да имат възможно най-добрите двустранни споразумения. Европейският съюз е друг тип организация. Всъщност това, което в момента е БРИКС, наподобява на Европейската общност в самото начало. Даже не на Европейската общност, а на Европейската икономическа общност. Смятате, че ние ще бъдем по-добре в БРИКС, отколкото в Европейския съюз? Разбира се, защото в БРИКС в момента са държавите, които са най-напредналите, най-богатите в цял свят. Това са първото, което е над 50% от брутния вътрешен продукт на населението, над 50% от брутния вътрешен продукт на цялата световна икономика, ако не се лъжа 51-52%, и може би от порядъка на около 47-48% от населението на света. Когато говорим за БРИКС, не трябва да го забравяме този простичък факт. Да, сега, 2 милиарда, само 2 държави. Ами да, те общо... не, повече. Индия и Китай са почти 3 милиарда. Да, почти 3 милиарда и още 1 милиард са останалите държави, грубо казвам. В този ред на мисли БРИКС е организация, която показва в началото на своя генезис същите качества, каквито имаше Европейската икономическа общност. Защото знаете, че на времето Европейската икономическа общност и тя беше тогава най-успешна до момента, в който беше икономическа и беше свободен пазар. Общ пазар. То всъщност така беше известно. След това стана Европейска общност. След това с договора от Маастрихт стана Европейски съюз от 1991 година. Колкото повече тази икономическа общност се превръща в политическа, толкова повече тя стагнира.
Да. И вие виждате, че в момента, за съжаление, еврозоната не е от най-проспериращите райони в света, напротив. Пак да кажем, вашите избиратели предпочитат да бъдат там, където е еврозоната, отколкото в страните на БРИКС. Но, ами нека да видим БРИКС, дали, ако границите се отворят за страните от БРИКС, дали няма да има друго нещо, защото в момента... Те са отворени само към Русия. Но, да кажем, мотора на БРИКС е Русия. Сега ще си направим малко такова мотора, показно. В какъв смисъл мотор? Мотора за създаването на организацията. Да, така е, да. Това имам предвид. Така е. Малко такава демонстрация. Това е банкнота от 5 евро. Еврозоната. Нали така? Сега ще използвам още една банкнота. Това са 50 рубли. 50 рубли. Има една нула след петицата. Стойността на 50 рубли обаче не е като на тези 5 евро. 50 рубли са 1 лев. Нещо повече. Грубо 1 лев. Да. Чакайте сега, че малко в повечко идва. Така. Това са още едни 50 рубли. И сега ще продължим. Продължаваме. 100 рубли, 200 рубли, 300 рубли, 400 рубли. Общо 500 рубли. Така. Има още място даже за копейки, ама не ги взех. То копейки, доколкото знам, вече няма. Да. Така. И копейките свършиха. Значи това са 5 евро, които са 500 рубли. Да. Да, 10 лева. И вие казвате, че тук, където има 500 рубли, е това ветрилце, ще бъде по-добре за българите, отколкото там, където и вашите избиратели ходят и вземат само 5 евро. Знаете ли, И това е 5 евро, 500 рубли. Аз ако знаех, че е така, щях да ви донеса пък 650 йени, защото 5 евро струват 650 йени. А Япония, както е добре известно, е третата икономическа сила в света. Третата. Да. Ще сравним ли Япония с Русия? Ама сравняваме валути в момента, нали така искате? Да. Ами не само валути. Не само валути. Ето аз ви и казвам. брутен вътрешен продукт. Японската йена в момента е по-слаба от руската рубла. Но това не означава, че японската икономика е по-слаба от руската икономика, нали така? Когато сравнявате валути, това е, как да кажа, доста фриволно сравнение, защото, примерно, японците от години поддържат нисък курса на йената нарочно, за да могат да поощряват своя износ. Когато казвате за Япония... Само да довърша. Руснаците го направиха същото нещо покрай санкциите, защото за тях слабата рубла в момента е много изгодна, тъй като те по този начин стимулират своя износ. Износът на тях им помогна не просто да преодолеят санкциите, но да имат икономически растеж. И техният икономически растеж е доста по-голям от този на еврозоната, която в момента е на ръба на рецесията, а Германия е вече в рецесия втора година. Когато говорим за руската икономика, хайде да ви питам, защото преди малко извадихте един телефон, като говорим за Япония, вие като си купувате техника, предпочитате ли японска или западна, или си купувате руски телевизор? Кога е последният случай, в който сте си купили някаква руска вещ? Искате ли да ви кажа коя техника? Искате ли да ви кажа коя техника? Които са много хубави, наистина руски. Можете ли да се досетите коя техника бих предпочел аз? Предпочитате? Не. Българската, естествено. И ще ви припомня, господин Огнянов... Извинявайте, български телефон имате ли? Защото преди малко какъв е телефон? Ама имахме български южнокорейски. Samsung. Да направим ли реклама? И севернокорейски няма. Не, моля ви се, без реклами. Производител. Защото последния път, когато дойдохте, мисля, че с немски автомобил или нещо такова. Ами не знам с какво. Защото пък, например, в Тюрингия лидера на Алтернатива за Германия, които са ваши коалиционни партньори в европейски, отиде с Лада Нива. Чудесно е, да. И аз бих си купил, стига да ги разрешаваха за внос. И тук е големия въпрос. Не ги продават. Купете си стара. Ама той неговата е стара. Вие какво мислите, че кара нови ли? А вие откъде знаете, че е стара? Там ли бяхте? Защото аз като гледам, колата изглежда доста нова. Напротив, стара с нея Лада Нива. Сега няма да спорим. Вижте, големия въпрос, знаете ли какъв е? В момента вие говорите за немска техника. Що използвате западни стоки и казвате, че в БРИКС ще се живее по-добре? Господин Огнянов, големият проблем, който ние българите имаме, е, че ние нямаме български телефони, че ние нямаме български коли. Защото България до преди 40 години произвеждаше компютри и ние бяхме едни от първите в света. Ние бяхме лидер в производството на полупроводници, ние бяхме лидер в производството на калкулатори, ако помните. България беше държава, която произвеждаше абсолютно всичко от този сектор. И бяхме едни от лидерите в производството на електроника. Всичко това беше ликвидирано. Ние имахме най-модерния, ще го кажа още веднъж, най-модерния завод за дискови запаметяващи устройства в Стара Загора. Дезил. Така, мир на праха му. И на много още други такива обекти. Аз не разбирам защо се фиксирате в други държави. Дайте да видим нашата държава. Програмата на Възраждане предвижда възстановяване на български икономически потенциал. А той няма как да стане с сегашния
нашенски потенциал. Просто защото той е унищожен. Това, което имахме като работна ръка, като мозъци, дори ако щете, беше изнесено навън. Затова нашите така наречени партньори ликвидираха нашата икономика, защото от една страна те унищожиха конкуренция, от друга страна осигуриха пазар тук за своята стока и от трета страна прибраха най-качествената българска работна ръка. Сега, ако ние решим да произвеждаме, примерно да кажем, телефони, хипотетично или компютри, откъде ще вземем работниците, откъде ще вземем инженерите, откъде ще вземем специалистите, софтуерните разработчици. Айде софтуерните да кажем, имаме, слава Богу, но то не е заради, а въпреки държавата. Добре. Ами, за пореден път, въпреки че 20-те минути много бързо минава разговора ми с вас, обаче пак не ни остана време за Близкия изток, но ви обещавам все някога да завършим този разговор. Ако имате едно изречение да кажете, ама така, че да не се... Какво? За Близкия изток. Значи, на миналата кампания определихте Хамас като национално-освободително движение. Абсолютно. Как бихте определили Хизбула? Абсолютно по същия начин, защото Национално-освободително движение. Не точно, защото Тези, Хизбула... които взривиха Сарафов. Защо? А вие откъде знаете? Ами, нали знаете, всички... че няма доказателства за това? Всички разузнавателни служби... Кои всички? Всички... Кои всички? Няма Казвам ви го, няма доказателства за това. Имаше едно обосновано предположение на Цветан Цветанов. Казали нещо за Хизбула. Не знам, но само ще ви кажа, че имаше едно обосновано предположение. Помните този изключителен бисер на Цветан Цветанов, обосновано предположение. Хизбула е организация, която работи в суверенната държава Ливан, специално в южната му част. В момента тази суверенна държава Ливан е нападната от Израел. Нападнати са инфраструктурни обекти на Хизбула, която е на път да завземе Ливан отвътре. И се проверява дали стоят зад атентата на премиера на Ливан Харири. Убеден съм и вярвам в това, че вие не сте чел Ливанската конституция, но аз съм чел. Така, в Ливанската конституция е направено разпределение на властите между християни-маронити, християни-православни, мюсюлмани сунити и мюсюлмани шиити. Шиитите Завършете изречението, моля, са от Хизбула и те участват в управлението на Ливан. Когато ми говорите за това, все едно разделяте Хизбула от Ливан, всъщност правите невярно отношение. Хизбула е част от управлението на Ливан. Тя е една от партиите там. Военното крило на Хизбула беше обявена за терористична организация от Европейския съюз и е недопустимо български политик да казва, че това е национално-освободително движение. Сериозно ли е недопустимо? Вие нали знаете, че според нашите турски... Все още имам лично право на лично мнение в държава на свободна... И сега ще ви кажа, вие нали знаете, че според нашите турски партньори, примерно, Христо Ботев извършва терористична акция, като завзема Парахода Радецки. И това е записано в техните учебници, между другото. Нещо против по този въпрос? Или трябва да се съгласим с нашите партньори от Турция? Вижте, това не е сериозно. Ако ние имаме своя собствена позиция, трябва да я изразяваме. Аз казах, това трябва да бъде нашата позиция по отношение на конфликта в Близкия изток. Трябва да бъде прекратена израелската агресия, защото тя заплашва световния мир, а и отделно от това с евентуални бежански потоци към нашите граници, България заплашва да бъде потопена от поредния нелегален емигрантски потоп, не поток този път. Благодаря. Лидерът на Възраждане, Костадин Костадинов. 3 минути повече. Този път не казвах нямаме време, защото времето наистина приключи, че и го пресрочихме. Благодаря.